Да, започва изграждането тук на... Да, това е, така да се каже, един вид откриване на дейностите по проект, спечелен по програма Ромакт Малки грантове, в която е насочена най-вече към повишаване капацитета на местните власти в общности за изграждане на програми и дейности, които да послужат и да помогнат за приобщаването на общностите към цялостната дейност на общината и в частност ромската общност на квартала. Настоящия проект е свързан с изграждане на детска площадка, която да даде условия, да предостави условия на деца от 3 до 12 годишна възраст, да прекарват времето си тук, да се занимават, да играят, като ще бъде сменена настилката, ще бъде поставена ударопоглъщаща настилка, съоръжение комбинирано катерушка, тързалка и отделно въртележка. Ще бъдат поставени скамейки за родителите, за хората от квартала да почиват. Тоест да изградим освен една детска площадка, едно средище, където те могат да общуват, да обменят идеи. Общо взето това е. Стойността на проекта е 6300 евро, като 5000 евро е безвъзмездната помощ, предоставена по програмата, и 1300 евро е участието на общината за изграждане на този обект. Поканили сте голяма част от жителите на квартала. Да, да, това значи много важно е. Идеята, освен всичко друго на проекта, е да бъдат въвлечени и местната активна група. Това са граждани активни, които да вземат участие в подготовката и в изграждането на съоръженията, за да могат да се чувстват съпричастни, да могат да виждат резултата от своята дейност и след това да имат съответната ангажираност за опазване на това, което бъде създадено. Здравейте, аз съм Дора Петкова и съм фасилитатор по тази програма, която е на Европейската комисия и Съвета на Европа. Тази програма съществува в България от 2014 година и вече обхваща над 50 общини в цяла България. В Димитровград сме от миналата година, някъде може би почти година вече. Да, наистина господинов беше много изчерпателен в общи линии. Това, което искам да кажа, е наистина важно. Участието на хората от общността. Създаваме една формална гражданска група, абсолютно на доброволен принцип. Хората от всички квартали имат възможност и при желание могат да се включат в нея. Като идеята е тези хора сами да определят техните нужди, да кажат какви са техните проблеми. Не някой друг да определя проблемите и нуждите, за да може да се изготвят така стратегически планови документи, които да са реалистични и които хората са желание да участват. Така че тази детска площадка беше част от това, което те определиха като техен проблем и ние се радваме, че можем да помогнем тя да бъде изградена, защото тук знаем има много деца. Деца в неравностойно положение, за съжаление. По тема, по която не говорим много, но бедни деца в България има, за съжаление. Смятам, че тази тема трябва да я подчертаваме и да се задълбочаваме какво да правим, за да преодоляваме тази бедност. Така че тези програми се опитват наистина да приобщават хората, да подпомагат процеси като падане от училище, нормални условия на живот, подобряване на така връзките между хората от мнозинството и хората, които са в маргинализация. Димитровград има такива групи, очакват се и други такива инициативи. Общински план за приобщаване, равенство и участие се очаква да бъде приет с предложения на хората от местната активна група. Те не са всички тук, защото те са от другия квартал Исток, има и хора от Меричлери. Трудно се събират винаги, защото тук хората са пръснати и не живеят на едно място. Но се надяваме така с общи усилия да имаме
добри резултати. Имахте ли нужда от нея? Нещо повече да ни кажете, ще я пазите ли? Ще я пазим. Да. Ви, искате ли да кажете някакво? Да. Добре е нормално да се има пак. Имаме доста деца, внуци имаме. Добре е да се има, да се играят. Като всяко един нормално дете да се има всичко. Просто не е добре да хване автобус, да се кара детето в града. Да си има парк, там да се играе, просто там да е мое.